човек става пустиница. А монахът Ростико я научава как да вкарва дявола в пъкала. Като се прибира от дома си, тя се омъжва за Нербал. Дионел видял, че кралицата е завършила своята новела, която той слушал с най-голямо внимание. И тъй като било ясно, че оставало само той да разкаже нещо, засмял си и без да чака нареждане започнал. Прелестни дами, предполагам, че никой не ви е разказвал как карва дявола в пъкала. Именно това възнамерявам да ви обясня сега, без да се отклонявам кой знае колко от темата, върху която разсъждавахте целият предишен ден. Вярвам, че научавайки това, вие хем ще се умеете да спасите вашите души, хем ще разберете, че макар и да предпочита светлите дворци и разкошните покои пред бедните колиби, все пак Амур не пропуска да прояви от време на време силата си и в непроходимите лесове, непристъпните планини и пустините пещери, от което пък следва да заключим, че всичко е подчинено на властта. Но за да не бъда голословен, ще кажа, че много отдавна в град Капса, в Берберия, живял голям богаташ. Той имал няколко деца, между които и дъщеря на име Алибек, красива и мила девойка. Тя не била християнка, но тъй като чувала мнозина от живущите в града християни да възхваляват християнската вяра и служенето на Бога, веднъж запитала едного от тях по какъв начин човек може да служи най-добре и най-леко на Бога. А той отвърнал, че най-добре служат Богу уния, дето бягат колкото се може по-далеч от мирските работи, като например людите, които се били уединили и усъботили в пустинята Тебаида. Момичето било твърде наивно и младо. Нямало повече от 14 години и на следната утрин, потиквано не от разума си, а от някаква детинска прищявка, без да се обади някому, се отправило тайно съвсем само към пустинята Тебаида. Алибек доста се поизмъчила, но преди да й минало желанието, успяла да се добере след няколко дни до пустинята. Забелязала в дълчината някаква колиба, запътила се натам и като наближила, видяла, че на прага седи някакъв свят мъж. Той останал много учуден, като е видял, и запитал какво търси на това място. Тя отвърнала, че Бог е вдъхновил да тръгне насам, за да му служи, и че търси някого, който да я научи как най-добре може да служи на Господа. Като е видял толкова млада и красива, почтеният човек се побоял да не би дявола да го въведе в изкушение, ако я остави при себе си. Затова похвалил доброто и намерение, дали да се нахрани с корени, диви ябълки и форми и да се напие с вода, а после и казал: «Дъще моя, недалеч от тук живее един свят човек. Той може да те научи много по-добре, отколкото аз на това, което искаш. Иди при него». След това е показал на къде да върви. Алибек отишла при този човек, той дал същите напътствия и тя продължила по-нататък. Стигнала до килията на един млад отшелник, много набожен и добър човек на име Ростико, и се обърнала към него със същия въпрос, който задавала и на другите. Но за да подложи на по-голямо изпитание своята твърдост, той не я отпратил, както направили другите, а я оставил при себе си в своята килия. Като се стъмнило, направили легло от палмови клонки в един ъгъл на килията и я поканил да си легне. Но след като направил това, изкушенията не закъснели да се нахвърлят срещу неговата непоколебимост. Разбирайки, че се е лъгал в своята непоколебимост и то много, той не оказал кой знае каква съпротива. Почнал да се оттегля и скоро се предал. Оставил на страна всички свети помисли, молитви и самобичувания, замислил се за красотата и младостта на девойката, а след това седнал да размишлява как да се държи с нея и с какви средства да си послужи, та тя да не разбере, че той се стреми да получи каквото ще й поиска, подтикано с сладострастие. Затова най-напред я подпитал за това, убедил се, че тя още не познавала какво нещо е мъж и наистина е такава наивна, каквато би изглеждала, а после е намислил по какъв начин, уж, че ще служат Богу, да я склони да изпълни неговото желание. Най-напред изрекал много слова, за да й докаже колко голям враг е дяволът на нашия Господ Бог.
след което и дал да разбере, че няма по-добър начин да се служи Богу от това дяволът да бъде вкаран в пъкъла, на който Бог го е осъдил. Девойката го запитала как става това, а Рустико отвърнал: скоро ще узнаеш всичко, прави каквото видиш, че правя аз. Той почнал да смъква малкото дрехи, които били на гърба му, и скоро останал съвсем гол. Същото направила и девойката. Той коленичил като за молитва, а на нея казал да коленичи срещу него. Докато стоял така и я гледал каква е хубавица, желанието му се разпалило още по-силно от преди и плътта му се възбунтувала. Щом забелязала това, Алибек останала изумена и запитала: Рустико, какво е това, дето виждам, че се подава от тебе и което аз не притежавам? Рустико отвърнал: дъще моя, това е дяволът, за който ти говорих. Виж само как ме кара да страдам, та едва издържа. Девойката казала: слава Бог, значи аз съм по-добре от теб, защото, както виждам, нямам тоя дявол. Рустико се обадил: така е, но в замяна на това пък притежаваш друго, каквото аз нямам. Алибек възкликнала: ами какво е то? Рустико отговорил: ти носиш у себе си пъкала. Аз съм убеден, че Бог те е пратил тук за спасението на душата ми, защото ако той е дявол продължава да ми досажда, и ако ти се смилиш над мен до толкова, че да разрешиш да го напъхам отново в пъкала, на мен ще доставиш най-голяма утеха, а на Господа Бога голяма радост и услуга. Стига, разбира се, да си дошла за целта, която спомена. Наивната девойка отвърнала: отче мой, щом аз нося пъкъл у себе си, извършете това, когато ви е угодно. Рустико възкликнал: бъди благословена, дъще моя. Щом е така, хайде да го вкараме там, ама така, че после да го остави на мира. След тия думи той повел момичето към една постеля и показал какво трябва да направят, за да тикнат в затвора това проклето от Бога същество. Девойката, която никога преди това не била вкарвала никакъв дявол в пъкала, отначало усетила лека болка, поради което казала на Рустико: отче, този дявол трябва наистина да е много лош, същински враг Господен, щом не друг, а самият пъкъл изпитва болка, когато го напъхват в него. Рустико е успокоил: дъще, всеки път няма да е така, не се тревожи. А за да не се случи подобно нещо, преди да станат от постелята, те го вкарали там 6 пъти и така му избили всякаква гордост от главата, че той се укротил на драго сърце. Впоследствие, когато гордостта му често се възвръщала, а девойката била винаги готова да го крути, тази игра започнала да й харесва все повече и тя казала на Рустико: убедих се, че имаха право уния почтени люди в Капса, като разправяха, че да служиш на Бога е безкрайно приятна работа. Истина ти казвам, аз не помня никога да съм вършила друго нещо, което да ми е доставило такова удоволствие и утеха, както вкарването на дявола в пъкала. Затова смятам, че всеки, който се занимава с друго, вместо да служи Богу, е истинско животно. Затова тя често отивала при Рустико и му казвала: отче, аз съм дошла тук да служа на Господа, не да безделнича. Хайде да напъхаме дявола в пъкала. Докато вършили тая работа, понякога тя го питала: Рустико, не мога да разбера защо дяволът бяга от пъкала. Защото ако влизаше със същото удоволствие, с което пъкалът го приема и го държи, той никога не би искал да излезе оттам. След като девойката често приканвала Рустико и го насърчавала да служат по този начин на Бога, тя така го изсвукала, че когато всеки друг на негово място би се изпотил, него почвали да го побива студени тръпки. Затова почнал да увещава момичето, че дяволът трябва да бъде наказан и вкарван в пъкала само тогава, когато надига глава от гордост. А ние, рекал той, с Божия помощ така го наредихме, че сега се моли Богу да бъде оставен на мира.
Така, за известно време той накарал девойката да не го безпокои. Ала като видяла, че Ростико престанал да я приканва да вкарва дявола в пъкъла, един ден тя се оплакала. Ростико, твоят дявол бе наказан и не те безпокои повече. Но моят пъкъл не ме оставя на спокойствие. Затова няма да направиш лошо, ако с помощта на твоя дявол укротиш беса на моя пъкъл, както аз с моя пъкъл помогнах да избием гордостта от главата на твоя дявол. Но Ростико, който се хранил само с корени, треви и вода, не можел да отвръща както трябва на нейните покани. Затова казал, че за укротяването на този пъкъл ще се необходими множество дяволи, ала той ще направи каквото му е по силите. Задоволявал е от време на време, но толкова нарядко, че било все едно да хвърлиш зърно боб в устата на лъв. Поради което девойката си помислила, че не служи на Бога както би искала и почнала да негодува и роптае. Но докато ставала тая разправия между дявола на Ростико и пъкъла на Алипек, по причина на чрезмерното желание на единия и липсата на достатъчно сили от другия, случило се така, че в Капса избухнал пожар, по време на който изгорели в собствения си дом и бащата на Алипек, и неговите деца, и цялото му семейство. И тъй Алипек останала единствена наследница на неговия имот. Поради това някакъв младеж на име Нейербал, който бил пропилял по разгулен и весел живот цялото си имущество, като научил, че тя е жива, тръгнал да я търси. Намерил я и преди да сложи ръка на имотите на нейния баща, като на човек умрял без да остави наследници, я закарал обратно в Капса за най-голяма радост на Ростико, но за голямо нейно съжаление. Оженил се за нея и двамата заедно наследили голямото богатство. Когато жените запитали Алипек, а тя още не се била съчетала с Нейербал, по какъв начин е служила на Бога в пустинята, тя отвърнала, че помагала да вкарва дявола в пъкъла и че Нейербал е сторил голям грех, като е лишил от тая служба. Жените я запитали, а как се вкарва дявола в пъкъла? Девойката им пояснила и с думи, и с действия. Тогава те прихнали да се смеят. И продължава да се смеят и до ден днешен. И отвърнали. Не тъжи, дъще, не тъжи, защото и тук хората вършат много добре тая работа. Нейербал ще ти помогне да служиш добре на Бога, не се безпокой. Тръгнали тия приказки из града от уста на уста и накрая се превърнали в народна поговорка. Тя гласи, че най-приятната услуга, която човек може да направи Богу, е да вкара дявола в пъкъла. Тази поговорка прехвърлила морето, стигнала и до нас и е много известна. Затова вие, млади дами, които се нуждаете от Божията милост, научете се да вкарвате дявола в пъкъла, защото това е и угодно Богу, и приятно за двете страни, а от него могат да произлязат и последват много добрини.